Рекос. Тя не бърза. Тя мисли и вижда всичко. Как Ана ти влиза бавно, без шум, красива като тишина, умна като ум. Очите й четат стаята от раз. Усмивка лека, знае кога, знае как. Не говори много, но казва точно. Дума на място, премерено, мощно. Тя не се натрапва, не търси спор, но знае цената си и пази контрол. Не бъркай красотата със слабост, не бъркай ума и с тишина. Тиха е, умна е, красива е, да, но настъпиш ли я по опашката край, от сладък пинчер става харпия и няма връщане назад. Тиха е, но не прощава, когато минеш границата и погледа ни казва всичко, спри или ще боли. Защото под спокойствието има острие, не за показ, а за крайно решение. Не крещи, не се доказва, тя просто те поставя точно на мястото. Харпия без нужда от крила, реже с истини, не с ръка. Храните с думи, докато разбереш, че си прекрачил линия, която не се мери с кеш. Не бъркай добротата със страх, не бъркай мълчанието с край. Красива е, умна е, красива е, да, но настъпиш ли я, знай, от сладък пинчер става харпия и думите й режат до край. Не удря, не вика, само гледа право в теб и всяка дума тежи повече от юмрук, от шум, от гняв, от вик. Някои хора печелят със сила, тя печели с ум. Красива, умна, спокойна, докато я оставиш така. Но прекрачиш ли границата веднъж, харпията се събужда. Как Ана ти не напада първа, но винаги завършва тя. С доглед, с дума, с истина. Спокойствието е избор. Не го превръщай в предупреждения.